Здравейте, Vbox! Това е Фая епизод 2 и при мен е Venom 961. Да, тук съм. Да, и ще го питам няколко въпроса, 14 сено. Тъй, няма да казвам кой ми ги задава, защото има някои дет не са много свързани сено. Как ти е истинското име? Истинското име ми е Божидар. Добре. Какво те мотивира да направиш клипове? Да правиш клипове? Еми, са, да кажа, примерно, водохец и хора, които разчитат на мен и така нататък. И заради феновете, разбира се. Да. Би ли играл игри от поредицата на Warcraft? Играл съм Warcraft 3, доста съм играл Warcraft 3 и още я играя. World of Warcraft много малко съм я играл и не ми беше интересно, но да, като цяло са добри и ми харесват и бих играл отново. Да. Коя храна обичаш най-много? Пържени картофи и дюнери. Да. Ще правиш ли още клипове, в които си показваш лицето? Това не знам, това зависи от мене, не знам, аз не правя такива поредици и нещо такова. Ако ще правя такива клипове, те няма да са някакви сериозни, някакви на празници, някакви такива глупости, може. От колко години се познавате с Парко? От една година някъде. Добре, да. С коя програма си правиш интрото? С After Effects съм го направил и с Camtasia Studio си сменям песничките, които да ги слагам в интро. Да. Защо беше зарязал да качваш клипове в Vbox за известно време? Това е, защото си почивах малко, ако става въпрос за лятото, защото лятото все пак излизам навън кава и не мога да качвам постоянно клипове, но сега вече зимата, нали, като съм ваканция, имам свободно място, си качвам клипове. Свободно място, да, не на компа Да. и свободно време. Коя игра играеш неотдавна? Първата игра, която съм играл на компютъра или игра, която съм играл отпреди и игра сега? Ми... Тут преди играеш сега. Това е доста сложно, да речем GTA Vice City и San Andreas. Да, добре. Venom Dawn 961, на колко години мислиш да спираш да качваш клипове? Това не мога аз да го преценя. Ама ако почнат да ми плащат, няма да спирам. Добре. Ще правиш ли конкурс на Майнкрафт? Не, това са глупости според мен. Вече няма смисъл да се занимавам с конкурси и така нататък. Наруто Хината се занимава, така ще се запишете при него. Да. Как се запозна с Парко и вярно ли е, че сте най-добри приятели? С Парко се запознахме, съвсем случайно намерих отбора Bay Creatures. И как? Викам я да кандидатствам и той взе да ми писа по скайп, после се запознахме, говорихме няколко дена и така. И после... И също да, вярно, че сме много добри приятели. От хората, които познавам, съм се запознал от интернет, той ми е най-добрият. Да, и да, това бяха въпросите. Вероятно ще има бая линкове за профила на Наруто Хината, как да влезете в BG Creatures. и, да, това беше. Довиждане.